Така. Ето по стъкълцето. Так. Така. Дино, здравей. Така, ето тавана тук е изрязана дупка и отгоре в нея е кутията. Цак-цак. Даже ето загасвам. Ето го мегарея. Така. И ето тук почва тази кутия нагоре. Сега ще снимам и отвън. Хоп, ето така тя е над терариума. Цак. Фактически стърчи отгоре от покрива. Ти заспивай. Ето е кутията, тя е просто малко по-широка и попада над това, което просто тя не може да падне. Тук ето това, където ми е пръста, е около сантиметър и нещо. И мегарейчето фактически по този начин е наравно с тавана. Ето както е тавана, даже е по-високо. Остават 3-4 пръста някъде е толкова. Значи на около 60 см. Но е така се решава въпроса с това да е далече. Другите са си в самия таван монтирани. Ето тази платформичка е на около 60 см.